Виктория Оризарска. Представяме ви като фотограф. Тя обаче е един много успешен финансист, работил в Лондон, работил в Ню Йорк. Преди около 2 години решава така да се отдаде на страстта си към пътешествията, към опознаване на новото и взема, че го реализира. Просто го прави. Напуска и тръгва по света. Как точно става това, аз не знам. Здравейте, Виктория. Добре дошли в нашето студио. Добре заварили. Много ми е интересно точно какво се случва и как може човек наистина да си остави успешен бизнес, успешна работа, много така може би комфортно съществуване, спокойно, добро и в един момент да зареже всичко, да хванеш една раница на гърба с как пътувате вие с една-две тениски, много малко багаж, разбира се, фотоапарата. Тръгнеш да обикаляш света. Ами, както го казахте, човек като се настани удобно в живота си, като мине в една рутина и става малко скучно. Така е. Но само това ли ви провокира? Ами, не, аз винаги съм обичала да пътувам и съм пътувала и преди това, само че за по-кратко време, за 1-2 седмици, като човек като работи в финансите. Аз работих в Ню Йорк дълго време, после се преместих в Лондон и няма възможност да се вземе повече от 2 седмици ваканция. И на тези пътешествия аз винаги се запознавах с някакви европейци, които бяха на sabbatical от по 1 година, 6 месеца, пътувайки из Южна Америка или по света и след така си виках, що не мога и аз. Опитах се веднъж да взема 3-месечен отпуск. Беше ми категорично отказано и ми стана ясно, че просто така няма да стане. Трябва да събера пари и да събера смелост и... Не ли беше страх? Страх ме беше. И как се преодолява този страх? Защото това е една абсолютна несигурност. Ти не знаеш какво те очаква в някаква страна, в някаква дестинация, която си набелязал. Не знаеш, дори ако отидеш по-дълбоко в джунглата, дали ще оживееш. Ами, страха се преодолява, като се опита. Всичко изглежда по-страшно, когато си мислим за него. Неизвестността е най-страшна от реалността всъщност. Е по-страшна от реалността. Когато всъщност човек тръгне да пътува, вижда, че повечето хора на този свят са много добри и приятни и са там да му помогнат, не да му навредят, че в всички държави по света има живот, хората използват мобилни телефони. Вълнуват се от едни и същи неща, влюбват се, разлюбват се, страдат. Борят се за по-добър живот за себе си и за децата си. И колкото и да сме различни, всъщност ние сме много еднакви. Абсолютно. Не само в една държава, не само в едно населено място, но и всички хора на тази земя. На всеки континент, във всяка държава, без значение дали е в северното или в южното полукълбо, дали се изповядва там хиндуизъм или ислям или християнство или будизъм или каквато и да е друга религия. В общи линии има много общи неща между хората. Между другото, адмирации за това, защото тази ваша авантюра не е само просто така човек да сбъдне някаква своя мечта, но тя се превръща в благотворителност. Тя се превръща в нещо, за което наистина ви поздравяваме целият ни екип. Вие започвате да събирате пари за Room to Read. Room to Read е една благотворителна неправителствена организация. Четене, която подкрепя наистина много бедни деца по света, които нямат възможност дори да се научат да пишат и да четат. Вие сте събрали една много крупна сума, откакто работите за тях, но за това ми се иска след мъничко, преди това може би да полюбопитстваме, за това и в студиото Цветан Георгиев, редактора на предаването, защото той беше много възхитен от вас. Тези дни си говори много за всичко това, което сте преживели и всичко това, което сте направили. Само да кажа на зрителите, че на 16 април в Червената къща ще се състои се открива изложбата, която вие ще наредите с снимки от това ваше пътешествие. Точно така. Но с подробностите ще ви разпитва Цветан, защото той е много любопитен в тази посока. Така, даже настанил съм се и аз удобно, много обичам пътешествията. И аз така, обаче виж как толерантно ти давам възможността за подробностите да питаш ти. Трябва да питам шефовете дали ще ми пуснат 3 месеца отпуск. Ти ги питай, трябва да пробва. Аз от сега мога да ти кажа какъв ще е отговора, но ти питай. Добре, да започнем. Обещали сме един разказ в картини на нашите зрители. Да започнем с първата снимка. Както се казва, Виктория, поема на пътешествие. И първата спирка е
Първата снимка е... Няма, това сме още ние. Да, ще изчакаме малко. Преди това може би... Ето я. Първата снимка е Тел Авив. Не знам колко зрителите виждат, може би да видят на цял екран. Повечето хора, всички хора са чували за Израел в новините всеки ден, но в представите на повечето хора Тел Авив и Израел не е една модерна държава, Тел Авив не е град покрай морето. Но да, смята се, че е много едно консервативно общество. Всъщност въобще не е така. Обществото е съвсем светско. В Тел Авив може да се намери всичко от фалафел до суши. По плажовете непрекъснато има хората карат сърфове. Всъщност кипи един доста светски живот. И понеже ви обещах за всяка снимка и за всяка... по-динамично колегите да пускат снимките, иначе няма да не стигне време. Аз само да ви попитам, успяхте ли наистина да обиколите света? Да, тръгнах на изток и се върнах от изток. Обиколих го. Уникално наистина, но така, горе-долу 15 държави, казахте ми, наистина много се открояват в впечатленията ви. Ето, това е Йордания, Петра. Това е държава, която посетих само за 2 дена, само за да видя скалния комплекс Петра, който е световно наследство, обявен за световно наследство от ЮНЕСКО. Това е един каньон, който се разгръща в долина и в скалите са издълбани всъщност дупки, където хората са живеели, също така храмове, също така и там, където са погребвали мъртвите. Това е най-красивата част от Петра. Любопитното за това е, че звездният част на Петра е в Индиана Джонс, където се правят снимките. Там според създатели на филма се крие свещения Грал. Най-любопитното е, че това всъщност е само една фасада. Отвътре има една много малка и нищо не впечатляваща сграда. Значи, Цветане, ако решим да търсим Грала, там, в Петра. Там е. Само да не го вземе Индиана Джонс преди вече. Няма, той щяха да гръмне света, ако го беше намерил. Така да продължим с следващата снимка. Следващата снимка, това е Непал. По пътя към Еверест базов лагер. Не стигнах до Еверест, но стигнах до базов лагер Еверест. Това е над 4000 метра. Нарекла съм тази снимка възпоменателното поле, защото тук са поставени купчинки от камъни направени за възпоменание за всеки, който е изгубил живота си, опитвайки се да изкачи Еверест. Над 200 души са загинали в опита си да покорят Еверест. Еверест е бил покорен около 3700 пъти, мисля. По последните статистики, които четах. Вървим нататък. Това е Тибет, също доста височинно, над 4000 метра. Това са молитвени флагчета. В тибетския будизъм молитвените флагчета са една форма на молитва, която е много разпространена. Върху тях са напечатани молитви и хората ги закачат по проходите или по високите места и с всеки повей на вятъра молитвите се отнасят към по-висша инстанция. Може би, че се сбъдва, да. Надявам се, че се сбъдва. Вие оставихте ли си там флагче? Молитвено флагче не, аз хвърлях молитвени листчета, което е горе-долу същата концепция. Ама нещо сбъднали ли се? Сам хубави неща са ми се случвали от тогава. Аз отивам с флагчетата. Просто утре само да мине предаването и вече 12:15 съм на път. Това е снимка, която направих в Мумбай, Индия. Според мен всеки трябва да отиде в Индия поне веднъж в живота си. Не за да види красиви природни картини или сгради, които има, но за да види хората и как те живеят. Индия, това са 1 милиард хора, които живеят значи огромно разделението на много богатите и на безкрайно бедните, които обаче намират смисъл в живота си и се чувстват щастливи въпреки невероятната си бедност. Да, така е. Индия е страна на контрастите. Не може да се опише с една, с 2 или с 1000 думи. Това е вселена, да. Да. Следващата снимка е в Сингапур.